хора, аз съм Торо Песен и 3 продължаваме с играта Lego Star Wars и нека да започваме. Нивото не може да го мина на 3 звезди, но кой да се прави? И днес минаваме тези две нива и това и нека да започваме. Окей. Естествено само робочето. Той нищо не му прави, нито от уши. Сега какво ще направим с този робот? Сега да взема мапа. Значи ме. Добре. Така. Ага. Ще не купим хора. Ма чакай малко. Искам да си купа още един. Айде да вървим. Давай напред. Ще намаля, че мога да не ме чуете. Абе не стреляй бе. Момче. И да, за момент се чуе един глас. И ще да вървим след малко. Така, ето ни отново. Опа. Добре. Чао. Да, разбрах. Но сте силни, ще не убиете. Е, така, аз тук малко парички се събирам. Мани се! Уу! Абе, ей, болха. Аз сме трима. Трябва ми 10 тинки. Добре, толкова малко си. Добре. Може да набавим 10 тинки от тук, ама... Ето бе! Не, сега се връщаме. Чакай малко. Дори чакай. 7 по 5 е 35. Мали само още 3 стотинки ми трябва. Някъде, ако някой ми даде само 3 стотинки, си купа от уния. Обе, радящите. Ето, 3 стотинки, да. Добре. Ще ми стига тия пари. Да си купа. Абе. Бре, давай сам. Малко по-бързо да видим. Какво е това? Просто не откуда я это купил. Да. Брать, она пусто. Ничего не надо. Все, верни. Что, караш назад надо? Сега, ако направим така, двама такива. Ами, окей. Сега ще събирам пари.
Vou da cupim mostrar de novo. Bom, aí está a coisa então. Devo deixar a minha. Acho que não é. Aham, bem. Ride! Движение! Давай, давай, давай! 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 Yes! Така. Сега преминаваме към следващото ниво. Няма да ги минам на 3 звезди. Мали. Ще минавам нивата само за удоволствие. Уу, джедай! Трима. Сега какво е целта тук? Бонус, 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 бонус мен. Първо отиваме да видим бонусите, после мен. Така. Мали! Какъв си ти, бе? Добре, другия бонус е натам. Мали! Вътре! Вътре! Какво са? Ако ми кажеш, трябва да спазвам от това нещо. О, бойчко. Добре, гадното, че ти е мога да влизат само. Бойчко! Бягай! Бягай! Бягай, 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 бягай! Мале! Мале! Така, дам от петима, другия точно до него. Там. Така. Три от петима. Това ще ми там нагоре. Мале, ако трябва бягам от това чудовище, нали... Мале! Назад! Добре, дай натам. Гас! Гас на дупка! Добре. Готиното е, че този път има джедай. Добре. Така сега къде беше близото? Глянете. Добре. Не почвам на мен. Мале! Бегай! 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 Бърт на вътре! Добре. Събрахме ги. Там. Съдим на мен. А трябва да се пазим на то. Къде си? Мале, рип един джедай. Мале! Дай бе! Ари бе! Какво чакаш? Направо да, даваме към мен. Мале, това бие джедай. Мале. Са. Да, тук е само надолу. Само да не ни срещне то. Ще срещнем ни тогава става страшното. Покрай това. Мале! Ето вече е страшното. Абе, не спирайте, бе! Дай малко тук запиш пас. А, така. Ай, ние сме точно срещу това, бе. Бле, какво беше това? Добре, минахме следващото ниво. Sorry.
Добре, сега да минем към следващото ниво. Нова планета. И давай нивото. То кораб въдръства цялото движение. Така, първо. Имаме нещо ново. Да го видим. И идваме. Сега къде трябва да имам? Трябва да преведем чуждата база, значи трябва да имам на мен. Окей. Отбирай. Това ще ми бързо да тем. Така. Така. Де са? Трябва да имам на тайм. Да. Това ги убием да не. Але! Това не е. Добре, чакай малко първо да минем през тука, да си вземем... Да си вземем... Това. Чакай малко, само 3 секунди, чакай. Така, сега си го подновя. Ето така. Сега, точно направо. Али? Сега на къде? Ма чакай бе! Тук има нещо. Добре, Йода, що ми казваш на там, на там ще вървам. Така. Къде бе? Арто! Ще мога си накупа колко искам. Добре, ще взема един. Ще взема два. И три такива. Ай, сега трябва да имам. Окей. Мале! Това си бях резерв. А, само ще ми помина така. Стига, сега трябва да се връщаме и да се бием ли, бе? Стига, бе! Айде, един робот го мене. Ще намаля артото, тъй ще купа още такива. Не трябва да ги убием това. Окей. Така. Да, извинете за това. Малко шум. И прас, и трас. И брас. Така. И... Тимнахме. Мястото. Нали? Опа. По-малко надолу. И да, хора, това ще е за този епизод. На малко друго страна видеото, но какво да го правим. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се, дайте повече нагоре и до скоро.